всички. Жалко, че няма как да покажа резюме на това, което е направил Институтът по биоразнообразие и екосистемни изследвания. Участват изключително голям брой експерти, които на базата на своите изследвания, на базата на своята експертна оценка, на литературни данни, на теренни изследвания са направили своите заключения по отношение на територии, на видове и хабитати, въз основа на които са определени границите на бъдещия евентуален национален парк. Може би възниква въпроса защо само на основата на биоразнообразието. Тъй като биоразнообразието и неговото богатство е основата, която дава онова състояние на екосистемите, на околната среда, за да може тя да функционира по-нататък, запазена и от която ние всички бихме имали полза. Тоест биоразнообразието е това, което ни дава състоянието на екосистемата, нейното богатство. От тук нататък сме възприели следните подходи. За изготвянето на картите, всяка една група специалисти, започвайки от мъкове, гъби, флора, хабитати, безгръбначни животни, риби, земноводни бричуги, бозайници и морски бозайници, изготвиха своите местообитания, предложения, както и точкови местообитания, които допълнително или в последния момент те са констатирани.